Здравейте! Аз съм Ясен Георгиев и продължаваме с вторият урок от серията за PHP REST Framework. Сега нека първо да видим каква ще ни бъде файловата структура. Ще имаме файл public, ще имаме файл system и ще имаме файл app. В файл app ще ни бъдат файловете, класовете на приложението, което ще правим като програмисти вече. Следващата папка ще ни бъде public, в която ще си бъде публичната папка, в случая ето тази папка, mrest. И третата ни папка ще бъде система, в която ще бъдат всички системни файлове на REST Framework. И така, ще пиша в NetBeans и нека първо да си създадем първият системен файл, който нека да го кръстим mrest.php. Ще му дадем namespace mrest. Така. Първо ще имаме един конструктор, в който така, който предлагам да му пращаме на него някаква конфигурация. От файлът index.php ще направим require на файла. Така. И тук примерно ще направим map равно на new mrest. За сега никаква конфигурация, нали, няма да му пращаме, но нека си има някаква пазва. Сега тук ще направим едно private свойство, което ще се казва config, което ще бъде за сега празно и с цялата конфигурация ще бъде тук. За да достъпваме конфигурацията, ще направим една публична функция, която ще се казва config, как е config, която ще ни връща config файл. Така, сега следващото нещо, което ще направим е да казваме, всъщност като се замисля, може би това е. Да, ще имаме само ето тук, примерно run. Или пък, можем пък, например, ето... Не, всъщност, да, сега, хайде ще му зададем и една като конфигурация, един елемент на конфигурацията, който ще си казва къде ще ни бъде всъщност ето тази app директория, за да може програмистът да я разполага където си иска. В случая ще бъде две точки наклонена app. И това две точки наклонена app всъщност ще бъде от system. Тоест, ако примерно искаме, ако app искаме да ни бъде в public, то тогава тук ще бъде две точки public наклонена app. Но сега ние искаме да си ни бъде в root директорията. Тази папка, за това просто ще ни бъде две точки наклонена app. И така, тук ще му дадем едно дефолтово свойство, един дефолтов елемент, който ще се казва момент само, че тук трябваше да му задам ключ, който примерно ще бъде app.dir. Така. App.dir по дефолт ще бъде наклонена app. Сега, нека да проверим, направим една проверка дали този файл, тази папка съществува, но първо нека да направим мерч на подадената конфигурация и дефолтовата конфигурация. За това ще дадем array merge this config, запетая, config. И така, в случая какво правим? В дефолтовата конфигурация, ето тази, и заместваме конфигурацията, подадена от потребителя. И така, сега, нека да направим една проверка, ако не е array конфигурацията, подадена от, която е подадена от потребителя. Ще хвърлям някакъв exception, примерно invalid config array. Ето така. Така, invalid config
configuration array. И така, ако сега презаредим, всичко би трябвало да е ОК. Okay. Като изключим факта, че не може да намери този клас, защото всъщност той си има namespace address. От сега вече трябва всичко да е ОК. Okay. Нека да коментирам тази линия, защото метода run все още не съществува. Ето сега е ОК. Ако му подадем примерно нещо друго, примерно string, трябва да върне exception, като invalid configuration array. Сега всичко работи супер. Нека обаче сега да проверим дали директорията app съществува, т.е. дали директорията за приложението съществува. Правим if realpath, всъщност текст да си бъде така. Realpath, опа, config, appdir, и ако имаме appdir и appdir се чете, ако не съществува или не се чете, хвърляме exception, invalid, application, directory. Ето тук ще подадем стоимостта на това. This config app. Всъщност това, да ви кажа честно, можем да го направим просто this config app here. Така. Вече би трябвало всичко да е ОК. Okay. Обаче тук, тъй като ако не съществува, ще им подадем от тази конфигурация, която е подадена от потребителя. И сега работи без проблем. Преименуваме рефактор. Ето invalid application directory. Супер! Сега, какво ще правим? Ами предлагам да започваме вече с зареждането на файловете. Сега, има една изключително полезна тя всъщност е функция, изключително полезна функция, която се казва SPL Auto, ако не се лъжа, Load Register, при която всъщност, чрез която се зареждат автоматично файлове, правим си собствен хендъл на зареждането файлове, ще си направим една папка, която примерно ще се казва, т.е. един клас, който ще се казва Auto Loader с namespace mrest. И така, правим си public function struct, тук имаме SPL autoload register. Така, сега да видим какви бяха параметрите call autoload function. Така. Добре, сега значи тук подаваме mrest out loader. Всъщност знаете ли, не е добър, да, нека така да се казва, две точки, всъщност мисля, че може да е така, self, две точки autoloader register, и имаше някакви параметри. Значи това е. Сега правим една публична функция, която е, се казва AutoLoadRegister, която слагаме, да видим какви бяха параметрите. Тя не трябва да го зареждам. Така, това малко. Сега докато среди, ето. Loader class, и тук всъщност казваме само class.
въпроса, който искам да зарежда, но нека за начало просто да казваме, абе, зареди ми сега, покажи ми по-скоро този файл. Ето тук сега правим... Така, правим, да кажем, ще направим променлива, която ще правим инстанция на Autoloader и нека сега да видим какво ще стане. Не би трябвало нищо да стане, той ще покаже празен екран. Ха, но казва, че не съществува Autoloader и да, това е нормално, тъй като всъщност не знае откъде да го зарежда. И затова сега ще направим малко преструктуриране. Така, как да го направим? Тоест, причината, поради която се показва това съобщение, че самият файл autoloader.php не е зареден, за начало ще направим така, в индекс файл ще зареждам и autoloader, а по-нататък ще го направим по малко по-гъвкав начин. Сега би трябвало всичко да е окей. Ето. Ако се опитаме сега да заредим, примерно, някаква несъществуваща директория, като знам ли. Не несъществуваща директория, ако се опитваме да направим инстанция на съществуваща клас по-скоро. Примерно mrest, наклонена на fig и трябва да покажа, че искаме да заредим. Ето, искаме да заредим. Ето това. Но тъй като не съществува, то ни връща това. Така. Нека сега да го заредим този файл. Class Location, нека да имаме по-хубава naming конвенция. Class Path, Real Path. Трябва да знаете, че има разлика между път и местоположение, и директория, и файл, защото Real Path вече е самата... Ако съществува файла, функцията Real Path връща къде се намира файла, в абсолютният му вид, т.е. примерно D, наклонен на Word, наклонен на WW, наклонен на примерно test.php. Докато ако директно правим така, също може, нали, примерно ако направим if file exists, примерно class name, бла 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 бла, така също може, но не знам, според мен е по-добре ето така да се бъде. И ще видите по-късно защо. Сега нека си направим... Ето така. Оп. Имаме клас пат. По-скоро. Нямаме клас пат. Или ако... is readable клас пат. Тук ще върнем някакъв exception. Другим exception. File. Клас или кой си cannot be loaded. Сега би трябвало да върнем тази грешка. Ето exception with message cannot be loaded. И причината, поради която това става, е, че всъщност самият файл не съществува. Нека да го направим примерно. Ние задължително трябва да му подадем този namespace. Сега да видим. Всъщност да, пак става, защото всъщност ние искаме да RealPath, този RealPath, всъщност трябва да мислим за самите namespace-ове, например mrest, като директория. Тоест, ние се опитваме от папката system да заредим директорията mrest. Еми, сори, ама това не е как да стане. И затова сега трябва да направим инициализиране, по-скоро някакси по някакъв начин да регистрираме тези namespace-ове. И това ще стане, ще си направим пак едно private свойство, което ще се казва примерно namespaces, което ще бъде един масив. И ще имаме примерно public, да кажем static, статична ли да бъде? Или хайде да се бъде публична функция, която ще се казва register. Правя сега register namespace. Тук ще имаме два параметъра. Namespace и namespace location. Namespace.
name, namespace, location. И така. Сега, какво правим, ако нямаме в вече, ако този namespace не е регистриран по този начин. И нека всъщност namespace name да бъде str to lower. Нека всъщност тази идея е изключително лоша. Нека просто си бъде така. Ако не съществува, всъщност ако съществува, просто ще твориш някакъв exception. This namespace is already registered. Namespace. Така, нека да си имаме. Добре да си хвърляме грешките. Т.е. да казваме кой точно namespace. Защото ако примерно е namespace is already registered и тръгнем, нали, вече сме заредили много namespace, сме казали. Примерно ето namespace е там, пък ето ще е там. В един момент, когато някой си грешно сме заредили, ние няма да знаем кой е. И затова, ето по този начин, като ни върне примерно namespace, еди кой си, не е зареден, т.е. е вече зареден, ние вече ще знаем къде, при кой точно namespace, това се чупи. И така, нека сега да направим пък проверка. Дали namespace, само че path е равно на real path, namespace location. Проверяваме, ако имаме namespace path. Тоест, нямаме namespace path и ако не е четим този namespace path, тоест правим проверка дали всъщност съществува тази директория и дали тя е четима. Ако не е, хвърляме exception, че namespace бла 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 бла, namespace location, namespace namespace location was not found. Така. Сега няма какво да стане, но нека примерно ето тук да направим, това ще бъде статично, да ви кажа честно, това ще бъде статично, за да може, ако нямаме инстанции, да си оправим пакет auto order register namespace, примерно наклонена m rest да бъде в точка така system, ето по този начин. Сега ако mrest.php комахна, да видим this, това нормално става. Тук това трябва да го редактираме на namespaces. Така. И вече би трябвало да е ОК. Да, ОК. Тази грешка е връща поради простата причина, че тук правим инстанция, ние все още не сме го заредили този файл. Нали, направили сме проверка дали той съществува, но така, сега трябва да го добавим в ето този масив, където са добавените namespace-ове. Затова правим self namespaces с namespace name равно на namespace path. И вече при autoload register какво правим? Правим проверката дали чрез ето тази директория класът е инклюднат. Така. И ето ние в случая не сме инклюднали mrest, но пък сме направили namespace, сме го добавили. И сега трябва да направим така, че ето този namespace, всъщност ето този клас да бъде инклюднат. И какво правим в този случай? Проверяваме. Трябва да минем първо при всички namespace-ове. И сега това ще го махнем, защото в момента не ни трябва особено. Правим for each цикъл, през който минаваме при всички namespace-ове. Казваме space
name и namespace. Айде да бъде просто name. И path. Сега правим проверка. Ако stdpos от class name съответства на името това с нулева позиция, то тогава зареждаме, вече в този случай спираме масива, т.е. спираме този цикъл for each. Това го правим за за оптимизация, така дребна оптимизация. Т.е. примерно ако имаме много масиви и още в, т.е. имаме много елементи на този масив и правим, между другото, да, и правим много итерации, нали? А, примерно, ето този namespace, т.е. този клас, в случая mrest, е първият регистриран на namespace. С този break, повече няма този масив да се обхожда. А ако няма break, такъв случай, примерно, ако има 100 000 регистрирани namespace, което е ужасно, принципно, но представим се, че нали, това е възможно. Тоест, че е възможно, възможно, но ако си представим, че това се случи, ако нямаме break, дори първия namespace да бъде mrest, то ще си продължи да си обхожда всичките namespace-ове, целият масив. И с този break, примерно казваме, ето сега почваме да обхождаш тия namespace-ове, като се видим, че първия namespace почва с mrest, и в момента търся точно този namespace mrest, цикъл ще спре, и всичко ще е окей. Така, ето намерихме сега кой е namespace. Ще му дадем Apple name, за да видим namespace правилен ли е. О, обаче сега нещо не работи правилно. Ако, я да видим дали си name, така да дадем сега dr за нов ред. Интересно, не работи. И да, причината поради това е, че се извиква ето тази, ето този метод, т.е. нямаме още регистриран, не бива извикана ето тази функция. Така, и за това има два начина да го направим. Първият начин е да направим autoloader, autoloader, и след ще си работи, би трябвало. Ето. Вторият начин е да направим mrest autoloader просто init. Според мен специално ето този начин ми се вижда повече честен, затова ще го направим по него. И ще го направим нещо като singleton, мисля, че се казва. Т.е. се прави само една единствена инстанция. Затова правим примерно private static is loaded, ще го дадем false, по-скоро нека се казва просто instance. Но сега правим един public static function, който се казва init, който проверяваме. Ако имаме инстанция на класа, т.е. ако self instance е равно на new, задължително тук трябва да е с 3 равната, то тогава self instance ще е равно на new. Така мога ли да го направим между другото? Може и да мога. Значи проверяваме, ако вече инстанцията е заредена, си връща с текущата инстанция. Ако не е заредена, ето тук, ако не е заредена инстанцията, зареждаме инстанцията и пак си връщаме инстанцията. Тоест, вместо да правим 1000 инстанции на autoloader, в случая правим само една единствена инстанция. Тоест, това го правим, за да сме сигурни, че правим само една единствена инстанция. И ето сега всичко работи без никакъв проблем. Така. Сега, нека да продължим нататък. Видяхме, че namespace-ът съществува.
Обаче нека да направим така ехо. Опа, снимам идея какво направих. Клас не. За да видим точно как е името на класа. Mrest, кое е на Mrest. И затова, сега има един малък проблем. Когато обхождаме namespace-овете, ето тук ще ви покажа name. Така нека да бъде namespace name. Когато ги обхождаме, хайде да сложим един VR, за да ви обясня, за да ми бъде по-лесно да ви обясня. Когато ги обхождаме, те започват с наклонена черта namespace-овете. А вижте тук, в случая нямам наклонена черта. Това е най-лесният начин, който можем да оправим, просто кажем така mrest, нали, махаме при регистрацията на клоната чета и всичко ще тръгне супер. Тоест ето тук ще ни го покажа още един. Но, нека да направим така, защото може някой програмист, така, защото така е свикнал да пише код, тук да напише пак на клоната чета. И при регистрацията, нека направим следната проверка. If namespace. Тоест правим проверка дали започва с наклонена черта. Namespace, name. Първият му символ е равен на наклонена черта, на тази наклонена черта. То тогава namespace, name е равно на substring. Namespace, name се питае едно и до края. Сега при рефреш. Ето имаме наклонена черта, без проблем, стигаме до тук. Тоест, намерен е namespace. Ако нямаме наклонена черта, пък, да, без проблем, ето пак ще си зареди. Тоест, няма да го зареди все още, но ще стигне, ще намери namespace. Но това може да се оптимизира, разбира се. Как ще го направим? Още ето тук ще направим проверка. Namespace 0 е равно на наклонена черта. То тогава махаш наклонената черта, в противен случай просто си връщаш дадения namespace. Ето спестихме 3 реда код. И пак работи по същия начин. Тъм, сега. Щом сме намерили namespace-а и директорията му, разбира се. Ето това му е директорията. Ние просто трябва да заредим името на този клас. И нека да направим това. Ще заредим, как ще го заредим обаче. Include path directory, directory separator. И името на класа. Обаче по този начин няма да стане, защото ако това ни е пътя и това ни е класа, то тогава ще се опитаме да заредим ето този адрес наклонен на mrest, наклонен на mrest, което много-много ни удовлетворява. Тоест, ето към това добавяме ето това. Това изобщо ни удовлетворява. Затова правим следното. Тъй като вече сме намерили позицията на това, най-лесният начин да вземем ето от тази част нататък е просто да махнем ето тази. Най-добрият според мен начин е да го махнем по позиция. Какво ще рече това? Ами пример, ето сега правим substring на class name от позицията на дължината class name, т.е. не на class name, а на name, т.е. да, на name. И я да видим сега какво ще върне, защото и на мен ми е много интересно между другото. Ето, връща си наклонена mrest. Тоест, връща само ето тази част. Тоест, ето, примерно ще ви демонстрирам. Ако искаме да заредим класа mrest, наклонена mrest 2, да, в такъв случай това ще ни върне mrest 2. Но за да махнем тази наклонена черта, просто ще добавя плюс 1. И ето, тада, магия стана mrest 2. По този начин просто ще си заредим файл. Directory separator, substring и вече трябва да тръгнем.
трябва да тръгне. Не сме казали, че ще тръгне, трябва да тръгне. И разбира се, трябва да добавим точка PHP. И тръгва. Да видим. Също малко ще почакаме. Не зареза, защото искаме да направим инстанция на MREST2, тъй че не съществува. Но ако направим просто на MREST, както виждате, всичко си тръгна, нямаме никакви грешки. Добре, тук приема, ако направя instance of MREST. MREST. Би трябвало да си ни върне. Ето. Съобщението. Така, този урок стана малко дълъг, но пък все пак направихме автозареждането на нещата. В следващият урок ще оптимизираме малко този код, т.е. индекс PHP файла ни да бъде възможно най-кратък, за да не се обърква програмиста. И така, хайде до скоро и ще се видим, предполагам, пак